Ние в Animal Rescue София сме безгрешни. Правим всичко правилно и ни се получава от първия път. И никога не се смеем. Това, разбира се, са пълни глупости. Затова решихме да ви покажем накратко как стоят нещата зад кадър. А докато се смеете на мой гръб, не забравяйте да се абонирате за нашата страничка в YouTube. Всяко харесване, коментар и споделяне на наш клип помага реално на животните във фермата. Или, както каза Еди от Lemonade Create, да разкажем на хората как спечелихме 30 лева от интернета. Поздрави от фермата! Дори растат с... Поканила съм любител ляхер. Чакай се, поканени без ногчета. На бездомни животни. Добре, че не съм кон. Легна. Беше ли ви интересно? На мен не. Това влиза в една компилация, в принцип. Animal Rescue София. Заедно помагаме.